Искам да ви кажа, скъпи приятели, преди да започна с Словото, че да служиме на Господа е нещо много сериозно. Амен. Значи не може да сериозно да се служи на Бог. Когато се хвали Бог, трябва да се хвали със сърце. Амен. Не може по време на хваление на Бога да се подсмихваме, да се подмихваме и други подобни. Нали разбирате? Защото аз вярвам, че Святи. Да. 1, 2, 3. Добре, благодаря. Вярвам, че Святия Дух се наскърбява, когато ние несериозно се отнасяме към хвалението на Исус Христос. Искам да ви кажа, че по-добре да не пееме, защото хвалението не е пеене. Хваление и пеене са две различни неща. Азис и хваление са две различни неща. Значи, когато се хвали Бога, може да бъде с инструменти, може да бъде без инструменти, но Бог се хвали с сърце. Ако няма го хвали с сърце, по-добре да го хвали. Защото Бог няма нужда от нашето пеене. Ние имаме нужда да го хвалим. Това е, което искам да отбележа, понеже тук прясно видях някои неща и аз вярвам, че с Бога трябва да сме сериозни. Ако няма сме сериозни, по-добре нищо да не правим. Ако ще служим на Бога външно, а вътрешно сърцето ни ще е далече от Бога, Бог не приема такова поклонение. Бог приема поклонение само с сърце и с истина. Не го ли пише в Йоан 4 глава, че трябва да се покланяме на Бога как? Не с плът. Плът и дух са две различни неща. С плът значи я ме вижте колко съм хубав. Нали? Плът означава вижте колко хубаво танцувам. Плът означава вижте колко хубаво пея. Колко хубаво изглеждам. Обаче, когато ние заставаме да хвалим всемогъщия Бог, това е свято нещо. И не може всеки да го върши това. Трябва човека да бъде с доказан характер, иначе е просто певица. Певици много, хвалители малко. Това е истина. Проповедници много, истински проповедници малко. Защото да си проповедник не означава да хванеш амвона. Проповедника е човек, който проповядва и с живота си. Амин? Християни много, ама християни по сърце малко. Много меси нямам вярваща, но малко са истински вярващи. Много са призовани, малцина са избрани. Ще дойде време, когато като дойде Господ, че има изненади. Затова искам да ви кажа, защото това го видях в духа като проблем. Ние не сме се събрали тук да изглеждаме добре. Може да се издокараме много хубаво, външно може да сме много красиви, много хубави, обаче Господ не гледа на лице, не гледа на костюм, не гледа на вратовръзка, не гледа на произход. Господ мерси. Вземи го този тогава. Не гледа на външния ни вид. Той гледа на онова, което е в сърцето на човека. С дух и с истина. Аз мога да приготвя много хубава проповед, увод, изложение, заключение, всичко точно според изискванията за проповядване и Господ да каже не. Защото Господ няма нужда от хубавото ми проповядване. Той има нужда от сърцето ми. И Той има нужда да ви каже нещо истинско. И аз, ако ви обичам, ще ви кажа истината. Че просто не може да се служи на Господа така. Библията казва: проклет
който върши работата си за Бога небрежно. Чухте го правилно. Проклет всеки един, който върши работата си за Бога небрежно. Трябва да се върши работата за Бога от сърце и истински. С правилен мотив. И аз искам да ви кажа, ако ние това нещо го правим, ако сме християни не само в неделя, а сме християни от понеделник до неделя, 7 дена в седмица, на 24 часа денонощието да сме християни, няма нужда да каним хората на църква. Те сами ще дойдат и ще кажат: Бог е сред вас, ние виждаме Бог в вас, Бог е сред вас и тези хора ще се обръщат към Бога. Това е, което искам да ви кажа, приятели, като начало. И искам да ви кажа, че вярвам, че това е много съществено, защото днес много хора са разочаровани. Не е ли така? Ама защо са разочаровани? Разочаровани са от хора. Който е разочарован, не е разочарован от Бога. Разочарован е от хора. Едно е християнина, друго нещо е Господа. Когато ние даваме лош пример, хората започват да си мислят лоши неща за Бога. И мислят, че каквито сме ние, такъв е и нашия Бог. Не е верно. И християнина може да се движи в два пътя. Всеки християнин от днеска можеш да тръгнеш два пътя. Първият път се нарича пътя на плътта. Аз може да съм християнин и може да живея в плът. Може да съм християнин и да си пускам интернет и да гледам глупости. Никой не ме вижда. Може да съм служител и да гледам мръсотии. Може да съм служител и да правя подли постъпки. Може да съм служител и християнин и мога да подливам вода на другите, да завиждам на другите, да ги мразя, да им върша зло, да ги обвинявам, да лъжесвидетелствам и да съм служител и всички да ми пляскат с ръце. Но Господ няма да ми пляска, не се страна, не искам това да кажа. Но Бог няма да ми пляска с ръце. Защото Господ е справедлив. И Той гледа право в сърцето. И вижда какво има в сърцето. Няма как да го излъжем. Не е трудно да сме християни, но трябва да сме истински. Това е, което искам да ви кажа. Трябва да сме истински. Като заставаш пред Бога, да си даваш сметка, че заставаш пред Бога. Знаете ли какво нещо е да си служител на Бога? Знаете ли какво значи да си служител на Бога? Да си служител на Бога, аз ви казах, не да хванеме микрофона, не да пееме красиво. Това не е да си служител на Бога. Всяка певица може да пее хубаво. Всяка. Има певици, певци в България, колкото искаш. Албуми издават. Това пред Бога е нула. Какъвто и глас да имат. Може да крачиш като гарван, обаче, ако сърцето ти е право пред Бога, Господ ще приеме хваление. Може да не можеш да говориш много, да не знаеш как да се изразиш, ама ако сърцето ти е верно пред Бога, една дума да кажеш: Господи, обичам те, той ще го приеме. Ако си фарисей обаче, много думи да приказваш, няма те послуша. Хората ще те чуят и ще ти пляскат на с ръцете си колко дълго и хубаво и красиво се молиш, но Господ няма да чуе молитвата ти. Ти ще се чуеш, хората ще те чуят, но Бог няма да те чуе. Когато Бог чува, няма нужда от много приказки. Елисей каза: Господи, отвори му очите на моя слуга, за да види. Колко думи са това? Господи, отвори му очите. И Господ му отвори очите и той видя огнени коне и колесници. Една молитва от 3 думи. После каза: Господи, ослепи тая войска и цялата войска ослепя. С 3 думи молитва. Нямаше нужда да се моли цяла нощ. Нямаше нужда. Днес какво правим ние? Молитвени събрания, молене, викане. Къде са резултатите? Къде са резултатите? Защо ги няма резултатите? Защото няма сърца.
Защото изкуствено християнство, затова няма резултати. Бог гледа на истинска молитва, Бог гледа на истинско християнство. Една дума с вяра, една дума с истина и Той ще чуе. Даже казва, омръзнали са ми вашите тържествени събирания. Не мога да ги търпя, казва Господ. Защото са комбинирани с нечестие. Вместо да се обичат, брата се мразят. Вместо да си помагат, клеветят се един друг. И Господ казва, това не го приема. Много трябва просто да е истинско християнство. Казвам ви го това нещо. Много хора днес използват Библията с цел да оправдават греховете си. Намират си стихове, които им показват, че имат право да вършат грях. Намират си стихове, които им показват, че имат право да се държат зле с другия, да обвиняват, да осъждат и други такива. Намират си стихове. Много хора вместо да гледат Библията, себе си и да каже, Господи, има ли нещо дефектно в мене, което Ти искаш да се промени? Вместо това гледат в Библията и казват, явиш и се осъждат един друг. Но Господ иска да вземе Библията и всеки един от нас да се променя според Божието Слово. Често пъти срещам брата и ми казват, брат, имаме ли право да правиме това и това? Защо те интересува? Защото еди кой си брат, виж какво прави. Какво те интересува, какво прави този брат? Какво те интересува, какво прави този брат? И аз си гледай твоята работа. Разбираш? Занимава се с другия брат, да не си извадил гредата от собственото. Брат, имаме ли право да правим еди какво си? Защо? Виж оная сестра какво прави. Стоят и се шпионират един друг и след това се клеветят един друг и се обвиняват и се намират стихове да се карат. Това не е любов. Любовта наистина ще каже. Но аз, примерно, ако не ми е работа с човека да се занимавам, не се занимавам. Ако дойде да ме пита, ще му кажа. Но иначе не се занимавам. Всеки си отговаря пред Бога. Обаче, когато става въпрос за служение, исках тук това да ви кажа. Когато става въпрос за служение, служител, слушайте, служител не е човек ръкоположен. Искам да го разберете това нещо. Днес има много ръкоположени самозванци. Чуйте го добре това. Днес има много хора, които са ръкоположени, сега да не вземете да гоните пастирите. Брат Пламен каза, защото и това можете да го направите. Не ви го казвам за това. Защото ще кажа, да, брат Пламен каза, значи ти не си. Не. Знаете ли какво правят хората днес? Гони някой да го ръкоположи. Ти си пастир, ръкоположи ми и аз да стана пастир. Ти си апостол, ръкоположи ми и аз да стана апостол. Така ли се става, брат, пастир и апостол? Че някой ще потвори ръка на главата. Ако ще ти слагат ръце, докато го преживееш, ако Бог не ти сложи ръката на главата, нищо не става. Разберете го. Служителът е човек призован от Бога. Изпратен от Бога. Има докосването на Бога. Не можеш сам да призовеш себе си. Не може човек да те призове. Не може организация да те призове. Има Бог, който призове. Ние хората можем да признаеме. Когато видиш човека и положиш ръката, ти признаваш това, което Бог е направил. Защото виждаш благодата на Бога. Спомням си едно време, бях в една верига от домашни църкви и аз водих една домашна църква и още 7-8 други църкви имаше. И се събирахме и едното момче водеше едната църква, ама нещо не ставаха нещата. Те не може да се оправи, не върват нещата. Събрахме се и другите пастири казаха,
Това ще да е, вика, защото не сме го ръкоположили. Трябва, вика, да го ръкоположим и тогава, вика, ще станат нещата. Викам, братя, не дейте такава хора. Не може ръкополагането да направи човека служител. Когато човек е служител, тогава се ръкополага. Разбирате ли? Когато ти разпознаеш благодатта, дарбата, пратен от Бога, ти тогава вече полагаш ръка, защото виждаш, че има нещо тук. Но не може твоето полагане на ръка да го промени, ако Бог не го промени и не го призове. Така че е много важно всеки човек да си знае мястото и всеки човек да си върши работата. Амин. Всеки един от нас трябва да го прави това нещо. Да си знаеш мястото и си вършиш работата. Не се притеснявайте, никой да не се притеснява от нищо. Ама един ден и аз да мога да стана пастир. Не дей, бе. Не дей. Знаеш ли? Знаете ли защо днес има пастири, има някои пастири обладани от демони? Знаете ли го вие? Не могат да се оправят. Служители обладани от демони, знаете ли? Една от причините, ще ви кажа само една от причините. Ако ти тръгнеш да вършиш нещо, за което Бог не те е призовал, не ти е дал благодат, ти тръгваш да го вършиш това нещо по-човешки по плът. Когато ти тръгнеш да вършиш работа, за която Бог не те е призовал, ти си сам. Може да има хора с тебе, но ти си сам. Няма го Бог с тебе. Исус каза, т.е. за Исус се казва, защото Бог беше с него. Емануил, Бог с нас. Служителя, кое е най-важното? Бог не е с него. Каква полза от служител, ако Бог не е с него? Каква полза? Какво ще послужи? Няма благодат, няма сила, няма помазание, няма слово, няма нищо. Каква полза ще има? Така че да тръгнеш, искам и аз като този пастир, виж пастирите как са, всички ги уважават, те стоят на амвона, виж какъв амвон, тук с килипче, колко е хубаво да ме снимат отстрани с камерата, да ме пуснат в интернета, да стана известен. Ако си търсиш това, си търсиш белята. Защото дяволът ще те погне, ще те подгони. Обаче като Бог не е с тебе, какво ще правиш? Разбираш ли, че дявола, ако не си с Бога, е по-силен от тебе? И затова има някои служители, които са влезли, някои, които са отишли да служат и са влезли да правят неща, които не им е дадено да правят. Дявола ги е ударил и ги е съборил и ги е повалил и много хора покрай тях. Защото отиват където не трябва да ходят. Всеки трябва да си знае мястото и да ходи под водителството. Как ще го разберем водителството? Божието Слово. Божието Слово ще ти покаже водителството. Божия мир ще ти покаже водителството. Да? А като говорим за хваление, хвалението е дух. Хвалението е сърце. А ако човек няма сърце на хвалител, Давид беше хвалител на Господа. Но какво се казва за Давид? Намерих Давид мъж по моето сърце, казва Господ, който ще извърши цялата моя воля. Защо беше Давид цар и защо беше хвалител? Защото Господ търсеше човек. Господ и днес търси хора, търси човек. Какъв човек? По неговото сърце. Човек по неговото сърце. Какво трябва да бъде този човек? Да извърши цялата моя воля. Ето това е. И какво се казва още? Давид, след като в своето си поколение послужи на Божието намерение, се прибра при отците си. Какво направи Давид? В своето си поколение, сега както това време, в това време, това поколение, какво извърши? Намерението на Бога. Разбирате ли, че Бог има намерение? Бог има планове. Бог има неща, които иска да направи. И търси човек. Търси хора, ама не хора, които ще излязат, за да изглеждат по някакъв начин.
а хора, които ще бъдат слуги и ще направят това, което Господаря им казва да се направи. Казва, трябва да се отиде там и да се направи това. И слугата се хваща и отива да го прави, независимо дали му е приятно или неприятно, дали му харесва или не му харесва, той е слуга. Извършва цялото Божие намерение в своето си поколение. И доколкото ние успеем да извършим Божието намерение, в нашето поколение до толкова ние сме успешни. Не колко хора събираме, не колко хубаво проповядваме и колко хубаво пееме, не какво образование имаме, не какво ръкополагане имаме, а изпълни ли ти волята на Бога или не. Това е критерия, който трябва да бъде за нас. Как ще разберем Божията воля? Божието Слово е Божията воля. Божието Слово е Божията воля. Трябва да се изпълни Божието Слово в живота ни. И Господ иска да ни използва. Ето аз днес идвам тук, имам избор, мога да избера да проповядвам някоя проповед, която съм я проповядвал много пъти, да я проповядам много хубаво, да бъде много красиво, както казах, как беше увод, изложение, заключение, всичко, точно, както е по правилата и накрая да не съм свършил работата на Бога. Но мога да дойда и кажа истината, някой може даже да го заболи, обаче удари, които са дълбоко в човека, очистват злото. А злото трябва да се очисти. Има гордост в човека. Има гордост в човека. Човекът иска да... Но Господ смирява отделителите. Ето го сега, даже ми идва този пример. Нееман дойде при Елисей. Нееман е бил пълководец. Той е бил министър на войната на Сирия. Богат човек. Заможен човек. Човек с власт и авторитет. Дет се вика след царя на Сирия. Той е министър на войната. Пристига при Елисей. Елисей в някаква къщичка живее. Пристига с много народ, с коне, колесници, и злато, сребро, одежда и всичко. И застава пред вратата, чукам на вратата и излиза слугата на Елисей. Не Елисей. И той каза, идвам тук от Сирия, от Дамаск до Израел, за да се видя с пророка, за да се помоли за мене. И слугата на пророка му казва, там долу има една река, топни се 7 пъти в нея и готово. Чакай, бе, ти знаеш ли кой съм аз, бе? Тебе известно ли ти кой съм аз, бе? Триплю такъв. Ти ли ще ми кажеш на мене? Няма, аз си тръгвам. Този тук, ако е пророк, аз съм трамвай. Разбирате ли? Защо обаче Бог прави това нещо? Елисей дори не излиза да го погледне. Защо? Защото Господ иска да го смири. Преди да го изцели, иска да го смири. Бог дава благодат на кои? По сърце. По сърце смирение. А се противи на горделивите по сърце. Ако в сърцето си се за големата работа, брати и сестри, слава да бъде на Бога, аз съм големата работа. Халелуя! Аз съм големата работа. Нали? Ако има това нещо в сърцето, значи не става. И този Нееман трябваше да научи урока. Слугите казаха, Господа, иди се тук и 7 пъти, бе, ако иска нещо по-голямо, той добре, айде ще да се топне. Топна се, изцелен. Защо? Смири се. Не може ли Елисей да го покани вътре, да го поръси с вода, да му положи ръце, да го помаже с масло, да му сложи вечеря, банкет да направи за Нееман? Можеш всичко това. Ама Нееман нямаше да научи урока. Обаче какво направи Елисей? Елисей направи това, което Господ му каза. Кажи му долу в тази мътната река да се топне 7
чакай, нашите реки в Сирия са по-хубави от тая мътилка тук, бе. Че аз ако трябваше, аз ще да се топна в Сирия. Какво съм дошъл тук да се топя в тази мътна вода долу? Ами точно за това трябва да се топнеш, за да се смириш. Не, мане. И много хора не получават от Господа поради горделивост в сърцето. Поради горделивост. Ако искаме да угодим на Бога, трябва сърцето да се смири. Ето. Бог дава благодат на смирените по сърце и аз имам тук едно слово, което исках да ви говоря. За съжаление не можа да започна да го говоря това слово. Не знам колко време говоря вече. Не, малко време говоря. 20 минути. И нека да отидем на Яков първата глава. Господи, дай ни благодат, дай ни мъдрост, дай ни откровение, за да разбираме Твоето Слово и да го прилагаме в името на Синът Исус. Считайте го за пълна радост, братя мои, когато падате в разни изпитания. Защо? Вижте какво казва Словото. Аз преди малко ви казах, че мога да се движа в плътта, т.е. в грях, или в гордост, или в това да обвинявам хората, или да клеветя хората, или да ограбвам хората, или да лъжа хората. Нали? Може да се движа в плътта, въпреки че съм християнин, въпреки че съм служител. Всеки един може да върви в този път. Но мога да вървя и в другия път, който се нарича пътя на духа. Пътя на истината. Пътя на светостта. На чистотата. Всеки един от нас може да реши кой път да последва. По-рано мислих, че християнин като значи е духовен. Не. Има плътски християни, има духовни християни. По плътските християни не може да се за Бога. Духовният християнин отразява Бога. Плътският християнин отразява собствената си плът. Затова много хора имат криво разбиране за християнство. Защото са виждали много плът и малко дух. И поне са видяли малко дух, а много плът, си мислят, че християнството е плът. Но това не е така. И вижте какво казва. Считайте го за пълна радост, братя мои, когато падате в различни изпитания. Това не е нормално. Плътта, когато си в изпитание, какво става? Господи! Защо на мене? Какво направи? Ти не ме обичаш. Аз не вярвам повече в Господа. Защото Господ ме остави в тази трудност и аз повече не вярвам в Него. Мислите, че ги няма тия неща? Има ги. Колко хора оставят Господа точно когато са в изпитание? Християни, които, когато всичко им е наред, Алелуя, слава на Бога! Само как ги лявас, амарете плесме слави раз. Алелуя! Искам да бъда служител, брат. Обаче при първата атака забравяй служение, забравяй християнство, виж го ява в кръчмата, я не знам къде си отишъл и забрави всичко. Чакай, добре, кажи ми сега, кажи ми. Един нормален човек, шефът ти в работата, ако един ден си така, другия ден си иначе, ще ти възлага ли сериозни задачи? Ти не си верен, бе. За слугата се изисква да е верен. Как ще ти възлага това, ако не си верен? Човек, шеф, няма ти възложи, камо ли пък Господ. Изисква се от слугата да е верен. Какво значи да е верен? Грее слънце, християнин си. Дъжд вали, християнин си. Сняг вали, християнин си. Денен, нощен, трудности, радост, винаги. Във всяко едно положение стабилен като канара. Ей, това е. Види Господ това нещо, ще те сложи. Ама, братя, искам да ви кажа нещо. Господ не е глупав.
обаче да ви го кажа. Той преди да те наеме на работа, те подлага на изпит. Я да те видим, ама този изпит не е да седнеш на седалките с Библията в ръка, не е да пишеш на дъската като в училище. Този изпит е в живота ти. Ще ти сложи някой в семейството, примерно някоя тъща или свекърва, или някоя снаха ще ти дури в семейството. Знам, че на никого не говоря. Ще ти тури някой в семейството, ще ти сложи някой шеф или някой, нали? А на служителите па ще им сложи някой в църквата, нали, на пастирите, ще му сложи някой в църквата, ето постоянно да му пили на главата. Нали, служителът, братче, повече не мога да пътува човек да думи главата, не мога повече, Господи, спаси ме от този човек да ходи където иска, не го иска повече. Разбираш ли? Че ти сложи някой, ама той, дето ти го слага, той е като червея на Йона. Представете ли си го, Господ, аз си слушам Библията нощно време, си пускам да си слушам, така се пресмивам. Не с лека нощеца, с Библията. Слушам си Йона. Оня ден. И направо се удивлявам. Можете ли да си представите, Господ изпрати червей? Един червей изпрати при Йона. Беше направила една тиква с едно голямо листо над главата на Йона, то там горещо, по-горещо тук, нали? Да му пази сянка и Йона се радва на тиквата и на това. Обаче Господ измисли и изпрати един червей. Червей изяде листото, нали, там на тиквата и няма вече нищо на главата на Йона и слънцето пече директно в главата и Йона се беси. Откъде дойде то червей тука? Смути го червея, бе. И почна да роптае. Господ казва, Йона, добре ли вика да роптаеш? Много е добре вика да роптая. Даже вика до смърт. Господ казва, ти роптаеш, вика за една тиква, дето вчера я направих и днеска я няма. Ами аз вика колко съм загрижен за този град Ниневия. И така нататък. Но Господ дори му изпрати червей. Може да ти изпратим някой червей на тебе. Ама защо е това? Това ти е изпита в живота. Това ти е училището, семейството, църквата, работата, хората около тебе. Те са ти изпити. Господ те наблюдава какво ще направиш. Как ще постъпиш? Ама вече не мога ги търпа тия хора около мене. Не искам никого да виждам. Махайте се от тука. Нали? Господ те наблюдава. Това ти е изпита. Сега, примерно някой дал на Господ еди каква си жена, явно иска да те научи на нещо. Приеми си изпита от Бога. Приемай си изпита от Бога с благодарност. Вижте какво казва. Радвай се. Тя ти пили на главата ти. Алелуя! Слава Бога! Защото Господ ме обучава да ставам по-силен. Той иска да промени характера ти. Иска да те научи на вярност. Алелуя! Слава на Бога! Този проблем ми го е изпратил Господ, за да стана по-силен и по-добър християнин. И след това казва, като знаете, че изпитването на вашата вяра, вижте какво се изпитва. Не се изпитва колко знаеш Библията на Исус. Кого е да я знаеш на Исус? Ама се изпитва колко вярваш в това, което пише тук. Не колко знаеш какво пише тук, а колко вярваш в това, което пише. Защото какво казва Господ? Никога няма да те оставя. Никога няма да те забравя. Евреи 13 глава, 5 и 6 стих. Нали така пише? Господ ми е помощник, какво ще ми направи човек? Обаче като дойде изпит. Господ му оставил! Той Господ му оставил. Аз затова няма да ходя вече на църква и няма да вярвам в Господ, защото Господ му оставя. Какво казва Господ? Никога няма да те оставя. Никога няма да те забравя. На кое вярваш? Вярваш на трудностите в живота? Вярваш на твоите чувства? Вярваш на хората наоколо или вярваш на Бога и на Неговото Слово?
Вярата не е да вярваш на обстоятелствата, не е да вярваш в кризата, не е да вярваш в семейството и в фамилията. Вярата е да вярваш в Бога чрез Неговото Слово. Така че не, аз съм в трудност, аз съм в изпитание, но Бог е обещал, че няма да ме остави. Бог е обещал и като е обещал, Той е верен и ще го изпълни. И аз знам едно нещо, че това изпитание, което минавам, е временно. А славата на Бога е вечна. Така се държи. Не приливи. Вижте какво казва тук. Даже ще отида направо на 6 стих, за да ви го покажа. Казва да се молиме с вяра, без да се съмняваме ни най-малко, защото който се съмнява, прилича на морските вълни, които се тласкат и блъскат от ветровете. Значи, какво казва? Има хора, които са като канара. Исус е канарата, ние се строиме върху канарата. Словото е канарата. Стъпваш на Словото, духът ветровете, ти стоиш на Словото. Понякога стоиш върху Словото, всичко е наред. Алелуя, обаче като духне една буря и трудно се стои на Словото. Обаче стоиш на Словото. Духа бъде, ще му отведе това вятър. Ще го отведе, ще стоиш върху Словото. Това е положение. После отсам, цял тук дух това вятър. Ама стоиш върху Словото. Другия вид християни, морски вълни. Духне от тук вятъра. Айде с Господа, халелуя, халелуя, слава, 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 слава. Айде, дай да пине така една ракия. Нали? И оставиш Господ. После тръгнат нещата. Аз искам да се върна при Господа. Слава на Бога, брати и сестри. Ние да през някакви проблеми, обаче Господ ме възстанови. Всичко падам следващите проблеми. Цял живот наляво надясно, наляво надясно. Кажи ми как ще разчита Бог на тебе и как ще използва. Това е християнин, дневен християнин. През деня всичко е наред, през нощта проблемите като дойдат, край с християнство. Колко хора отпадат така? Бог ме е оставил, Бог не ме обича. Защо Бог допуска тия неща в живота ми? Същия проблем, който Йов го имаше. Дявола нападна Йов. Йов изгуби всичко. И знаете ли? Дори собствената му жена дойде и каза: хей, до кога ще бъдеш ти? На английски integrity will keep your integrity with God. До кога ти ще бъдеш верен на Бога? Прокълни Бога и умри. Това ако не беше дявол, който говореше чрез устата на жена му, не знам кой друг. Кой ще те посъветва да прокълнеш Бога? Някои хора го правят с устата си, някои хора го правят с сърцата си. Какво значи да прокълнеш Бога? На испански мальдисион. Какво означава? Мальдисион. Тоест лошо говорене. Започваш да виждаш Бога в лоша светлина. Лош Бог. Не ме обича. Оставил ме. Лош Бог. Почваш така да мислиш. Почваш така да говориш. Значи ти почваш да кълнеш Бога. Това е, което дявола искаше да накара Йов да направи, но Йов каза: не. Да приема ли само доброто от Бога, а не злото? Благословен да бъде Господ. И Йов не се греши. И какъв беше края? Ако видите вече нататък 42-та глава, Господ върна всичко на Йов двойно. Всичко получи двойно Йов. Защото Йов издържа големия изпит. И тази книга на нас е голям урок. Че трябва да се научиме да бъдем верни на Бога и в хубаво време, и в лошо време. И тук вижте какво казва. Морски вълни. А наляво, а надясно. А наляво, а надясно. А с Бога, а без Бога. А с Бога, а без Бога. Дойде изкушението и започва да лъже. Започва да краде. Дойде изкушението. Не може така. Като си решил с Бога, ще бъдеш с Бога. Изпълняваш Божието Слово. Това е положението. Така, ето да се върна на този пасаж тук.
Като знаете, че изпитването на вашата вяра произвежда твърдост или постоянство. Нашата вяра трябва да бъде постоянна, не временна. До кога? Докато дойде Господ, трябва да живеем с вяра. След това вече Бог знае как ще живеем. Ние ще го виждаме. Но сега не го виждаме. Трябва да живеем с вяра и трябва да живеем с вяра в Неговото Слово. Небето и земята ще преминат, моите думи няма да преминат. И после, твърдостта, аз ще ви го казвам както аз го виждам, защото тук казва думата нега, но това е преведено от английски език, думата let, която означава нега, но означава и оставете. А аз така го превеждам. И оставете твърдостта да извърши съвършеното си дело, за да бъдете съвършени и цели без никакъв недостатък. Значи оставете чрез изпитанията вярата ви да стане твърда, да стане постоянна и вашия характер да стане съвършен пред Бога, да бъдете цялостни, да бъдете съвършени пред Бога с сериозен, стабилен характер. Защото днес характера много липсва, приятели. Ето, например, дори там, като в Деяния на апостолите 6 глава се говори как да се избират дяконите, нали? Там се казва хора с какво? Одобрен характер на първо място. Първият критерий – хора с одобрен характер. От кого? От братите. Ако братите казват, това мани го, нали? Става въпрос да има наистина право да го каже. Как ще стане? Първо казва с одобрен характер и после пълен със Святия Дух и пълен с мъдрост. Ние днес държим на кръщение Святия Дух, обаче държим ли на характера на човек? Не може с какъв да е характер. Има някои хора, приятели, когато всичко е наред, окей, обаче не просто да го настъпиш, нещо да направиш, дето на него да не му харесва. Като отвори една уста, целият ад ще излезе от устата на това. Такива думи, клетви, истории. И какъв човек е това? Има такива хора. Независимо дали го изговаря или пък някой го пишат в интернет. Но има хора, които от сърцата им излиза зло. Исус каза, с каквото е пълно сърцето ти, това излиза на устата ти. Ако човек има зло сърце, как ще говори добри неща? Не може. От съкровището на сърцето говори устата. Като видиш, че устата му говори зли неща, значи лоши неща има в сърцето на този човек, стой далеч. Стой далеч да не се опариш. Ето аз колко пъти се паря с такива хора. И всеки път казвам, нали, сега научих урока, следващия път съм по-добър, а пак някъде не изпързаля дявола с него. Разбирате ли? Но, казвам Господи, ами сега явно съм на училище. Уча се, ето, учиме се. И после казва какво? Да бъдем съвършени без недостатък. Ако на някой от вас се достига мъдрост, нека да иска от Бога, който дава щедро на всички, без да укорява и ще му се даде. Значи няма мъдрост, Господи, губави, че съм момент се. Дай ми мъдрост, Божия мъдрост. Господ ще даде. Обаче вижте какво казва. Но нека да иска с вяра. Много хора днес се молят, приятели. Много хора се молят, ама не всеки има резултати. Защото тук какво казва? Не само да иска, ами да иска с вяра. Вярата е тази, която угажда на Бога. Без вяра никой не може да угоди на Бога. Вярата угажда на Бога. Трябва да имаш вяра в кого? В Господа трябва да имаш вяра в Неговото Слово. Каквото е казал, това е положение. И трябва да се молиш с вяра. Да не се съмняваш, казва, а да вярваш със сърцето си. Да не бъдеш като морските вълни, тласкани и блъскани от ветровете наляво и надясно,
Аз вярвам, че Господ ще направи чудо, брат, аз вярвам, че ще направи чудо. Алелуя, аз вярвам, че ще направи чудо. Нищо не стана. Нали? Дръж сериозно върху Словото. Стъпи върху Словото, независимо на къде духа вятъра. Дръжте на Словото. И в молитвата трябва човек да се моли с вяра. Една минута Смит Вигълсворт казва, той е един много голям проповедник, служител от Англия, починал е 1947 година, наричат го апостола на вярата, с 24 възкресения в служението си. Възкресява хора. Да възкресяваш хора си иска вяра, нали? Да Смит Вигълсворт го казва това нещо. Предпочитам да се моля една минута с вяра, отколкото цяла нощ без вяра. По някакъв начин Господ е избрал да отговаря на молитвите, които са с вяра. Понякога молитви на отчаяние получават отговор, поради Божията милост. Някой много отчаян вика и Господ накрая се смилява и му дава. Но това е милост и не огажда на Бога. Не може да угоди по този начин на Бога. Господ просто отнема и къде го дава. Но Господ дава там, където вижда вяра. Той като те гледа тебе, ако ти имаш вяра в сърцето си, може да мине през целия свят, милиони хора, и ще дойде точно при тебе и ще даде точно на тебе чудо. Защото вижда вяра в сърцето. Някой казва, Бог много ме обича. Всички ни обича Бог. Но ако види вярата, ще даде чудо. Обаче Ефесяните 2 глава 8 и 9 стих казва, че вярата е дар. Никой не може да каже, аз понеже много вярвам. Не, това е подарък от Бога. Благодат, подарък. И получаваш, но трябва да има вяра. Затова много хора викат. Защо Бог не ми отговаря? Ние толкова се молихме, брат. Ние толкова, вижте сега, приятели. Вярата е в небесното царство, вярата е както тук на земята се работи с пари, нали? В Божието царство се работи с вяра. Значи тук, за да купиш нещо, ти трябва пари, нали така? Отиваш, примерно, искаш да си купиш кола. И отиваш с 5 лева. Дай едно БМВ. Така, ти с мене подиграш си тук. Иди си купи 1 килограм картофи, ама не видите. Нали? Да, един брат си да му казва, тате, не се безпокой, че колата ти е чупера, да вика. Аз я вика тук 5 евро, ще ги дам, ще купим едно БМВ. Нали? Детето си представя, че с 5 евро ще купи БМВ. И успокоява баща си сега. Същото нещо е с нас. Има ли детето пари? Има. Обаче тия пари, които има, може да си купи дъвки. Но не може да купи автомобил с тях. Някои хора искат чудо. Обаче не се съобразяват, че за това чудо, което искат, се изисква повече вяра. Има чудо и чудо. Има молитва и молитва. Има искане и искане. Има неща, които изискат повече вяра. Сега не можеш да купиш автомобил с 5 евро. Трябва ти не знам колко хиляди. Не им знам цифрите, но ти трябва, за да можеш да го купиш. По същия начин с вярата. На теб ти трябва известно количество вяра от Бога, за да можеш да видиш някой, за да купиш нещо. Сега, примерно, тази бутилка, не знам колко, примерно имаш 1 евро, да речем, 50 цента или колко там. И отиваш в магазина и кажеш, дай ми, викам, имам толкова, това е добре, ето ти заповяда и си купуваш бутилката. Слава на Бога, Господ ми отговори на молитвата. Аз се помолих и Господ ми даде. Нали? Що? Защото вярата ти отговаря на това нещо. Обаче следващия път отиваш там и със същото количество пари искаш да купиш нещо повече. Това искаш да купиш, плюс искаш да купиш едно пиле. И те казват,
Ама не ви достига тук парите, трябва да ми дадете още толкова. Господ е лош. Оня път ни даден, ама сега няма. Ама виж сега, няма какво да обвиняваме Бога. Казва, молитвата с вяра ще избави страдалец. Така ли е? Молитвата с вяра. Много хора пропускат тази дума. Сега, верно е, че вярата не може да измислиме. Не може да си я внушиме, обаче тя е истинско нещо. Тя е дух. Вярата е дух. Вярата е сила. Вярата идва от Бога и от Неговото Слово. Но ти трябва да я имаш, ако искаш това. И ако примерно се помолиш и не станат нещата, не да обвиняваш Бога, кажи, Господи, разбирам, явно не ми е достигнала вярата. Моля те, придай ми вяра. Моля те, укрепиме във вярата, научиме как да ходим във вяра повече. И Господ ще ти каже, вярата идва от слушане и слушането от Божието Слово, вместо да гледаш по телевизията съборени опери, чети Библията, гледай християнски филми, слушай помазани проповеди. И ще го имаш това нещо. Нали? Вместо по цял ден, примерно, да гледаш Световното паненство, нали? Можеш да се хванеш с Божието Слово, ето, ще имаш вяра. Така стават нещата. И нещата растат. И аз, понеже вече, за да не продължавам повече, ще завърша с това нещо. Тук казва, такъв човек да не мисли, че ще получи нещо от Господа. Някои хора без вяра си мислят, че ще получи. Да не мисли, казва, че ще получи нещо от Господа. Защото, обяснява защо, е колеблив. Колеблив, т.е. непостоянен. Колеблив значи съмнява се. Колебание между две мнения. Аз ще стане, а няма да стане. Аз ще стане, а няма да стане. Колеба. Пинг, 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 пинг. Едно време часовниците е така. Такова християнство. Да, не. Нали? Колеблив. Непостоянен. Няма постоянство. Виждате ли? Приятели, вярата не е да викаш много. Някои хора мислят, че колко по-силно викат, толкова повече вяра. Няма такова нещо. Същата работа като с колите, понеже почнахме с колите. Сравнете Трабанта и Мерцедес. Кой дига повече шум? Трабанта. Кой върви по-добре? И двете са германски коли. Обаче едната много шуми, работа не върши. Аз едно време съм имал Трабант. Значи Трабанта на майка ми, като се качах, стигна до 80 км, почва да се тресе, имах чувство, че ще излетя. А пък съм се возил на Мерцедес и човекът по едно време вика, и той някакъв по-стар модел. Вика, я погледни, вика, километраж. Едно време работи в Германия. Погледни, вика, километража. Гледам 205 км. 205 км, пък аз като гледам им чувство, че кара с 100. Ни по нищо не се усеща. То е някакъв стар Мерцедес. Ама върши работа. Също нещо с вярата. Значи това, че дигаш шум, изобщо не означава, че имаш вяра. Който има вяра, е спокоен, уверен, има мир, няма безпокойствие. Който има вяра, има мир. Който има вяра, е постоянен. Не е веднъж така, друг път така. Тук казва непостоянен. Друга дума е стабилен човек. Човек, на който може да се разчита. И Бог може да разчита, и хората могат да разчитат. Стабилен, постоянен човек. Това е вяра. Когато човек има вяра, той не вика много, не скача много, не такова. Той просто е сигурен. Той просто е сигурен, няма нужда да скача и да вика. Даже стопни, какво казва на Исус? Няма нужда да идваш по покрива ми, бе. Само кажи една дума с богата ми ще стане. Не сега, аз и без това не съм достоен да дойдеш. Само една дума кажи и ще стане с богата ми. Здрав. Исус вика, каква вяра има той? Онази жена вика подир Исус. Всички викат, не може, не съм пратен до тебе, не, кажи да си ходи. Накрая тя се покланя пред Исус. Исус измили се. Исус казва, кажи ми сега, редно ли да взема хляба на дечицата да го дам на кученцата? С други думи казва, вие, езичниците, сте кучета. Твоята
дъщеря е куче. Колко от вас ще издържат, ако Исус ви го каже това нещо? Колко от вас ще издържат, ако Исус ви каже: роден невярваш и извратен, до кога ще бъда с вас, до кога ще ви търпя? Няма ли се върнеш и да кажеш: то от тебе греши? Ще нарича дъщеря ми куче. Обаче тази жена се смири. Смири се и каза: да, Господи, прав си. Обаче кученцата се хранят с къшите, трохичките и къшите, които падат отдолу под масата. Тоест казва: нямам нужда аз от цял хляб да ми дадеш. Нямам нужда филия да ми дадеш. Нека това, което пада от масата, трохички и някое къшиче, на мен ми е достатъчно и дъщеря ми ще живее. Толкова е голяма силата ти, толкова е голяма благодата ти, че една троха от нея е достатъчна да изцели моята дъщеря. Исус казва: о, жено! Исус се смая. О, жено! Голяма е твоята вяра. Малка трохичка, като вярваш, че една малка трохичка ще свърши работа, голяма ти е вярата. Като вярваш, че едно семя полузърно ще свърши работа, голяма ти е вярата. И какво казва? Да ти бъде според желанието. Когато вярата ти е голяма, не ти е според вярата, а според желанието. Когато вярата ти е малко, не ти е според желанието. Когато вярата ти е голяма, ти е според желанието. Всичко е възможно за този, който вярва в Бога. До толкова, доколкото вярва в Бога. И като видиш молитвата си, като видиш резултатите в живота си, можеш да разбереш къде ти е вярата. По резултатите. Не гледайте много на това, защото вярата идва от Господа. Но по резултатите можеш да видиш каква ти е вярата. Молиш се. Идва ли резултат? Не идва. Ако не е добре вярата, Господи, дай ми вяра. Взимаш Словото и Господ почва да ти изгражда. Така че тук виждате какво казва: понеже е колеблив, непостоянен във всичките си пътища. А ние трябва да бъдем постоянни във всичките си пътища и това е вяра. И с това свършвам. Искам да ви кажа обаче, че съм видял хора, които в един момент са много огнени, много запалени, много вярващи. Направо ще те издухат, бе. То голяма вяра, бе. То голямо нещо, бе. То ще изригне направо. А в следващия момент никакви ги няма. Това не е вяра. Това са емоции. Истинската вяра не е емоции, а е дух. Трудно време, в леко време, в хубаво време, в лошо време, вярата стои твърда на рана. И ние трябва да стоим твърди в Господа. Да ви благослови. Амин. Това беше